Добро утро. Епизод номер 495 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров, а тази сутрин с мен е Ивета Гочева. Тя след малко ще се представи, както обичайно правят гостите, но отново бих искал да ви припомня, че стартираме винаги с тази хубава метафора за студения душ, като някаква трудност, предизвикателство в кариерата, в която всеки един човек, аз си давам сметка, че зрелостта на менеджерите прави пропорционално студените душове, които получават в кариерното си развитие. Но при да засегнем темата за студените душове, Ивета, добре дошла и ще те поканя да се представиш за слушателите на сутрешното предаване за менеджери. Добро утро! Благодаря ти за поканата. Аз съм Ивета. От близо 4 години и половина съм ръководител на екипи, като допреди 2 месеца ръководех екип от близо 40 човека. От 2 месеца насам смених позиция, работя с много по-малко хора като брой. Съответно, отговорностите са различни и ще се радвам да обменим малко опити и знания съответно по тема. Страхотно всъщност 4-5 години с 40 човека, а сега вече всъщност, въпреки че работиш с по-малко хора, си всъщност на по-висока регионална позиция, бих казал с европейско значение. Точно така. Добре, за да задам малко контекст на хората, които слушат в момента подкаста и каква е връзката с студения душ, всъщност ти участваш в една от лидерските програми, които ние реализираме за наш клиент, където заедно с горе-долу около 45 ръководители на екипи, 2019-2020 работим заедно за това. Ръководителите на екипи от една страна не само да развият собствена си кариера, но и да се превърнат в магнити за таланти и причина да развият и други лидери около себе си. И казвайки това, кое е нещото от последните години през така, през призмата на твоята опитност, вече когато имаш много повече преминати премеждия, кои са основните студени душове, които са те оформили като характер и лидер към момента? Ами, това е един така доста интересен въпрос, на който може да се даде на доста дълго обяснение като цяло. Но минавайки през обученията с теб, с твоя екип и с моите колеги, които ръководят други екипи, и също почитайки книгата «Студент душ за менеджери», успях да си дам сметка през колко неща съм минала през годините, без дори да го осъзнавам. Нещо, което наистина ми се е запечатало в съзнанието и на което вече обръщам много силно внимание, благодарение на теб също, е това, че позволяваме на хората да ни фрустрират, и то ние им го позволяваме това нещо. И разбира се, това е един много дълъг процес на себеосъзнаване и на справяне с всяка една такава ситуация. Да не позволяваме на хора и обстоятелства да ни фрустрират, защото това вреди на нас и съответно и на хората, с които работим. Съответно, бидейки фрустрирани, ние влияем негативно на хората около нас, съответно на процеса на работа, на резултатите, които искаме да постигнем, а не постигаме благодарение на това нещо, в кавички. Така че това е нещо със сигурност, за което съм си дала равносметка, и нещо наистина, което много ми е помогнало, особено в последните месеци. Да, аз наскоро в едно друго обучение един от участниците сподели едно изречение, което ми направи силно впечатление, а именно, аз това го споделих в някои от предишните подкасти, той казва, всъщност във Вселената има ред, единственото безредие е в мислите ни, тогава, когато преминаваме през някакви вътрешни турбуленции. Да. И всъщност основната работа, която си давам сметка, че може да свърши един ръководител на екип, действително е да създаде ред в собственото съзнание, мисли, действия и оттам това нещо да окаже положително влияние върху хората, с които работим. Бих искал да те попитам в рамките на тази програма, на лидерската програма, през която преминаваме, ти всъщност направи кариерна стъпка на по-висока позиция.
И то във времена, в които сега има някакво извънредно положение, нали, и то в глобален мащаб, някои от фирми се свиват или са в режим на изчакване, техните ръководители на екипи също, при теб обаче се получава точно обратното. Тоест в тази турбулентна среда е време за израстване, поглед нагоре и поглед на и така може би завишаване на скоростта и още по-широк сблъсък с непознати неща, с нови хора, с нови процеси. Кое на ниво лично качество, дори ако щеш, дали ще е менеджерско или личностно човешко качество, кое лично теб ти помага най-много да преминаваш в тези турбулентни времена, да намираш вътрешен баланс и всъщност да приемаш такива предизвикателства с повече отговорности, работа с нови хора, с нови процеси. Кое е личното качество, което ти помага най-много? Мисля, че в случая мога да отбележа две неща, които смятам, че в момента ми помагат. Първото е комуникацията. Аз съм силно комуникативен човек и съответно, благодарение на опита през годините, който съм натрупала, съм осъзнала, че трябва да има отворена, открита комуникация с хората от екипа. Съответно, много разчитам на това, да с хората, с които работя в момента, да комуникираме точно открито, да казваме всичко, ако щеш, как се чувстваш в момента, за да знаем какъв да е подхода към човека, съответно, какво го притеснява, дали в работни или в личен план, за да може да преодолеем заедно тази пречка. И съответно, другото нещо, което ми помага, е critical thinking, както обичаме да го наричаме. В такива кризисни моменти човек е много важно да остане осъзнат, да не се паникьосва, доколкото това е възможно естествено, и да погледне по-мащабно и по-глобално на нещата, защото в сегашната ситуация няма човек, който да не е пострадал по един или друг начин. И бидейки осъзнат и спокоен, човек много по-лесно може да мине през тези препятствия и съответно и във личен, и в професионален план, да се справи с ситуацията и задачите, които има да върши. Да, тук е много интересна тази комбинация между критическото мислене, т.е. човек да поддържа хладен ум и в същото време да го балансира с емоциите, на първо място собствените, а и тези, които са на хората в екипа. А кои са твоите източници на ти сподели осъзнатост, по-мащабно, по-глобално мислене, кое ти помага да се отдалечиш от проблемите, тогава, когато възникнат и действително се докоснеш до по-хладния ум и критическото мислене. Кои са източниците на учене, може би на ниво книги, може би някои хора, подкасти, може би. Кои са тези източници, които са източник на учене и вдъхновение за личностното ти развитие? Преди няколко години бях много по-импулсивна. Съответно, реагирах емоционално на много от нещата, които се случваха около мен, професионално или лично няма значение. И тогавашният ми менеджер забеляза това нещо в мен и той пожела да работи с мен в насока да не съм толкова емоционална и съответно, когато нещо аз позволя в случая да ме фрустрира, просто да спра за момент, да се огледам, нали, какво се случва, откъде идва това нещо, защо се е появило, аз ли съм го предизвикала с невнимание, с незнание по някакъв начин. Съответно, аз също исках да работя в тази насока и този човек наистина ми помогна с времето от не половин година да туширам тази моя емоционалност. И това е нещо, което сигурно много ми помогна. Хората, с които продължавам да работя също, те също искат да променят нещо в себе си. Искаме заедно да градим нещо. За да изградим нещо, трябва търпение от всяка една от страните. Съответно, аз най-вече черпя енергия за това нещо и знания от хората, с които комуникирам по един или друг начин. Дали в обучения, дали в личен план, дали са менеджери, от които се вдъхновявам по някакъв начин. Това, което сподели, че благодаря на подкрепата на твоя менеджер,
си преодолява това себеуправление по отношение на емоциите. Но това, което ми направи още по-голямо впечатление, е, че ти също си имала желание и си искала това не, да работиш върху това нещо. Сега аз доста често забелязвам един друг казус и ми е любопитно какъв е твой опит в случаите, в които имаш хора, налагат се да работиш с хора в екипа, които въпреки, че са емоционални и импулсивни, нямат обаче желание да работят върху това и казват, че аз няма никога да се променя, това съм аз. Тоест малко, нали, американците казват my way или highway. По какъв начин работиш или от твоя опит, какъв е удачен начин да се работи с хора, които не искат да се променят, обаче в същото време трябва да работят в екип? Ами, имала съм през годините такива казуси, хора, които не искат да се променят, но самия екип и естество на работа имат нужда човека да промени по един или друг начин поведението си на работа, отношението към хората. Разбира се, това изисква изключително интензивна и постоянна комуникация с човека, открита, съответно той да каже или тя, защо не иска да се промени, смята, че може или не може. Съответно, това са хора като цяло, които по един или друг начин се оплакват от нещата. И в случая трябва човека да се постави на място на своя менеджер или на място на колегите си, да погледне отстрани как изглежда това нещо, за да види, че не е добре на фона на цялата картина, не се отразява добре на екипа, на атмосферата, на самия процес на работа. И в повечето случаи се е получавало, но естествено, пак казвам, това е един доста дълъг процес. Процес на себеосъзнаване и човека трябва в един момент да осъзнае, че наистина трябва и иска да се промени. Да, и тези неща като че ли вървят ръка за ръка, че трябва и че иска искането. Може би аз това, което ми прави впечатление в някои случаи, дори когато хората разпознаят, че има нещо, което им пречи в комуникацията, трябва да се промени, но самия факт, ако някой отвън насилствено ги така форсирано изиска от тях промяната, тя става като че ли по някакъв естествен начин се поражда така противоположна сила и съпротивление. И това понякога забелязвам, че хората успяват да го преодолеят през именно свързване на човешко ниво. И тук вече идва този емоционален елемент, т.е. тук големия парадокс е, че всички хора сме емоционални същества и ако, т.е. емоциите в работата по някакъв начин вършат някаква работа, стига да можем да ги управляваме, а не те да ни управляват. Добре, ако един въпрос, който задавам напоследък, може би ще стане като някакъв списък от традиционни въпроси, но ако погледнеш към себе си в началото на кариерата си, от опита, който знаеш сега, от трудности, които си изпитала, може би от така студените душови, които са минали през теб, какво би си посъветвала, какъв съвет би си дала на себе си, ако те първа стартираш кариерата си? Това е един доста интересен въпрос. Но, като се замисля, първото нещо, за което бих се посъветвала е да търся причина и следствие във всяко нещо, което се случва, да не обвинявам хората. Да. Нещо, което също ми е останало от теб и от обученията с теб и твоите колеги, да търсим причината за нещата в себе си. Да търся причината за нещата в себе си. Да. Положителна или отрицателна, всеки един менеджер с действията си или бездействието си предизвиква всичко, което се случва в екипа му. Много ти благодаря за това акцентиране. Това до голяма степен напълно се, всъщност направо, напълно се пропогава и с моята философия. А мене това осъзнаване ми кликна някъде на 40-та годишнина, което очевидно е по-ранчко. Надявам се от слушателите на подкаста, които са в по-ранна фаза на менеджерската си кариера,
така, да отделят време. То аз си давам сметка, че само това, че човек го чува от някой друг, не е достатъчно. Просто може би в един момент трябва да се натрупа критична маса от чуване, рефлексия, студени душчета и в един момент просто кликва. Добре, Ивета, благодаря ти. Ориентираме се вече към финала на днешния подкаст епизод. И това, с което бих искал да завършим, слушателите на подкаста обикновено са така, доближат се до твоя профил, хора, които работят с други хора, ръководят екипи, преминават през сходни предизвикателства. Какво послание би отправила на хората, които слушат в момента този подкаст в контекста на извънредното положение, тогава в ситуацията, в която работим и дистанционно, има социално дистанциране, а по-скоро физическо дистанциране, кое е нещо и може би послание около това, което на теб лично ти помага да работиш в тази дистанционна среда, в която в момента по една или друга форма всички сме принудени да работим всеки ден. Това, което на мен ми помогна да бъда по-ефективна в работата си, първото нещо, което беше да си направя работен кът в къщи. Mm-hmm. Знам, че това място ми е отредено само за работа. Съответно, през цялото време комуникирам с колегите си, обсъждаме нещата, кой какво прави, къде се намира, изпитва ли затруднения, можем ли да направим преразпределение на задачите. Това помага на целия процес на работа и съответно целият екип се чувства обвързан и инволвнат, нека използвам тази дума, типично българска, в процеса на работа. Отделно другото нещо, което ми помага, е постоянната връзка с семейство и приятели по един или друг начин. В момента всички сме си вкъщи, но скоро всички ще сме навън и ще се върнем обратно към нормалното си ежедневие. Е, супер! Значи отделянето и съставянето на работен кът. Добре, благодаря ти много. Това беше епизод 495 с Ивета Гочева. Благодаря ти за днешното гостуване. А на слушателите пожелавам хубав ден и до скоро!